Качваме се на етаж 2. Комплекс Южен 2. Здрасти на съседа. Здрасти. Нашия апартамент е апартамент 1. Просторно антре. В този ъгъл е предвидено място за пералня и бойлер над нея. А на тази доста дълга стена може да се сложи достатъчно голямо портманто, 1,5 метра. Банята, налепен гранитогрес и монтирана структура. Светла, просторна спалня, граничеща с банята. От спалнята се излиза на тераса. Коридора настилките също са сложени, гранитогрес. Моля да забележите гладката шпакловка на стените. Иска само една боя ръка. Настилка е поставена също и на кухненската част. Ето в този ъгъл е предвидена кухненската част. Остатъка от помещението е за част всекидневна. Виждате и извода за климатика. Френски прозорци, които внасят доста светлина в този североизточен апартамент, гледащ към булевард Александър Стамболийски. Двете места отпред няма как да се засторят, тъй като собствениците им са неоткриваеми, понеже са много наследници. От тук също излизаме на тераса. Де-факто имаме изход на терасата и от спалнята, и от всекидневната. Чудесна гледка, малка горичка и полянка, разделящи блока от булевард Александър Стамболийски. Отсреща е колежа Мара Малеева и училището Антон Иванов.